Здравейте! Вие сте с предаването Знание БГ от студиото в Русе. 100 години от основаването си чества най-старото техническо училище в града – професионалната гимназия по механотехника Юрий Гагарин. За предизвикателствата на високотехнологичния 21 век и във време на пандемия, за трудностите и постиженията на учениците и преподавателите и за дуалната форма на обучение. Следва разговор с директора на гимназията Нина Димитрова. Преди това вижте и останалите акценти днес. Деца се учат да програмират с помощта на роботи. Какво не знаем за совите и техния начин на живот? Тайните, които крият цветовете на дъгата. Казвам добър ден на днешния ни гост. Това е Нина Димитрова, директор на професионалната гимназия по механотехника в Русе. Здравейте, госпожо Димитрова. Здравейте. Добре дошли в студиото ни. Благодаря. Първо честит празник. 100 години е една изключително сериозна възраст за една гимназия. Кажете ни, успя ли най-старото техническо училище в Русе да устои на промените, които наложи динамичното развитие на технологиите? Това, което в началото на миналия век е било като необходимост за кадри, за да обезпечат съществуващите фабрики тогава, е било основно в сферата на машиностроението. Малко по-късно обаче се оформят две основни направления. Това са хладилна техника и транспортна техника, които, разбира се, независимо от развитието на технологиите, и тези динамични промени, особено в последните няколко десетилетия, бих казала, че се запазиха като традиционни и са търсени в момента. Като, разбира се, претърпяха развитие. Чистата хладилна техника, впоследствие появата на климатичната, а в момента това е една специалност топлотехника, по която обучаваме ученици, и тя включва в себе си и топлинна, и климатична, и хладилна, и вентилационна техника. Другото направление, транспорт, за което споменах, също издържа на предизвикателствата на времето, нещо повече. Знаем, че автомобилостроенето в момента е в изключително голям подем в цял свят. Говорим вече за хибриди, електромобили, и там отговорихме на изискванията, и в момента ние обучаваме единствената специалност на територията на Русе и на региона. Това е електрически превозни средства. Колко са вашите възпитаници по-настоящем? По-настоящем са 211 възпитаниците на гимназията. Освен тези две направления, имаме една паралелка, която е експлоатация и поддръжка на хладилна техника в хранителната промишленост. Остава ли професионалната гимназия по механотехника в Русе за база на територия за момчета? Значи, по този въпрос, в последните години действително се очертаваме такава територия с присъствие на малко момичета. Порядъка на 10 са достигали. В момента са 6 момичета във всички паралелки от 8 до 12 клас, но аз съм се направила труда в годините преди 2000 година и доста по-назад, бих казала, проучих. Оказва се, че почти е било съотношението 50 на 50 обучение на кадри, момчета спрямо момичета. В момента е разбираемо интереса към тези две професии да бъде по-голям от страна на момчетата. За съжаление, ние не можахме да се срещнем с ваши възпитанишки, тъй като към момента, в който ви гостувахме, те бяха в дистанционна форма на обучение, но пък разговаряхме с двама ваши ученици, които се обучават в двете специалности, които предлагате в гимназията. Предлагам сега да чуем и видим какво споделиха те пред нашата камера. Спрях се точно тази гимназия заради професията, защото тя е единствената в града, бих казал, и искам това да продължа. Мечтаят да си имам сервиз, да правя автомобили и да имам собствен бизнес. Това ми е мечтата. В тази гимназия има много специалности, които са единствени в града и не се повтарят никъде. Точно топлотехника избрах, защото има много малко хора, които се занимават с това, и предпочитам да работя професия, която я няма на много места, за да продължават да се развиват различни неща, а не всеки да работи едно и също нещо. Мисля да следвам висше образование в нашия университет тук в Русе, има тази специалност. Излизаме като техници от гимназията, а след това можем да сме и инженери с висше образование. Какво си пожелаваш? Пожелавам си да завърша успешно и след висшето образование се надявам някой ден да си направя собствена фирма.
Госпожо Димитрова, амбициозни момчета с много конкретна визия за това с какво искат да продължат да се занимават, но през следващите минути на разговора бих искала да обърнем специално внимание на трудностите, пред които ви изправя поддържането на базата, с която разполагате, защото училището, освен с основна сграда, има и няколко работилници. Кажете ми, как се справяте с поддръжката на тази голяма база? Това е така наистина. Няколко са нашите сгради, в които се води учебен процес. Предизвикателството за мен беше преди няколко години, по-точно преди 5 години, когато имахме нужда от сериозни ремонти във всяка една от сградите. Към настоящия момент мога така спокойно да кажа, че голяма част от въпросите, които бяха изключително трудни за разрешаване, пускане в функциониране на физкултурен салон, ремонт цялостен на едната сграда, имам предвид не централния корпус, а сградата с присъствие на работилници и теоретични кабинети по специална подготовка. Там успяхме преди 2 години да извършим цялостен ремонт, включващи подмяна на отоплителна инсталация, дограма, изцяло реновиране на помещенията. Същото се случва и с централният корпус. В момента приключва ремонта по оперативна програма Региони в растеж. През 2016 година осигурихме по едното направление автотранспортна техника, обновяване изцяло с съвременно оборудване, автотранспортна техника имам предвид, на работилниците и лабораториите. През тази година тук вмъквам, благодарение на това, че осъществихме прием и по една много актуална в момента форма на обучение, дуалната форма на обучение, в специалността топлотехника, гимназията беше включена и в един проект, който е подкрепа за дуалната система на обучение, което ни даде възможност да осигурим финансиране и за обзавеждане на работилница и лаборатории по топлотехника. Да кажем и къде се реализират вашите възпитаници след завършването на гимназията? Част от учениците ни продължават в технически университети. Това е съвсем резонно. Основно в Русенския университет, инженерни специалности по своето направление, основно транспортен факултет, но и не само там, както разбрахте, топлотехника също имаме възможност да се обучават ученици в Русенския университет, имаме и в Военноморско училище, реализирали се наши ученици. Някои, разбира се, избират обучение по други специалности, в друго направление и професии, това е съвсем нормално. Аз считам, че в 8-ми клас, записвайки се учениците, не са съвсем наясно с професията, която в последствие ще трябва да упражняват, която са избрали. Имаме известен процент от ученици, които завършвайки 12-ти клас, променят насоката на своето бъдещо реализиране. Разбира се, имаме и такива ученици, които започват работа в сервизи. Освен с ваши ученици, разговаряхме и с ваши колеги. Нека сега да видим пък те какво споделиха пред камерата на Знание БГ. От 4 години преподавам тук и мога да кажа, че от работата си с младите ученици се чувствам по-вдъхновена и по-намирам сила и енергия за работа. Виждам и реално резултатите, които постигам с учениците, което ме кара да се чувствам удовлетворена от своята работа. Разбрах, че имате редица успехи в състезания и надпревари на национално ниво. Ами имаме с един ученик от 10-ти клас, с Мартин Иванов. Той се представи добре на една викторина, която беше посветена и на 60 годишната от първия полет, осъществен в космоса, и от патрона на нашето училище Юри Гагарин. От 6 години съм тук в механотехникума и благодарение на базата, която има, създадохме и направихме ново оборудване с нови съвременни технологии и стендове за диагностика и ремонт, с което да не им липсва нищо в реални условия, излизани после при интеграцията им в производството, да може да излязат и ни добре подготвени кадри с най-висока степен, която ние им даваме трета като механици по транспортната техника във всяка една сфера. Така че тук има шанс с всички новодошли ученици, които ще бъдат обучени и ще имат интеграция за производство във всяка вид транспортна техника, което им дава и документите за правоспособност като степен квалификация и професия и специалност, където решат да следват и в технически университети и така нататък. Аз съм възпитаник на това училище, завършила съм това училище и много съм така впечатлена
и възможността, която госпожа Димитрова ми даде да работя в това училище, което съм завършила и вече не като ученик, а като учител, това ми представя пред мен се изисква една по-голяма отговорност. Специалността е топлотехника, която обхваща хладилна, климатична, топлинна и вентилационна техника, която е много широко спектърна, дава възможност учениците да могат да се реализират на трудовия пазар много по-лесно. Работиме с фирми, които са в тази област, които са ни подали ръка. Часовете по учебна практика ги правим извън училище, което дава възможността на учениците по-лесно да се приспособят за работа в реална работна среда, т.е. да се научат да работят в екип, което е много важно. И разбира се, много от учениците вече имат желание да продължат в тази специалност и в нашия университет, тъй като имаме същата специалност и там. Госпожо Димитрова, инженер Антонова спомена за дуалната форма на обучение. Кажете ни от кога я прилагате и срещате ли партньори в лицето на русенските фирми? Да, всъщност дуална форма на обучение приехме миналата година. Учебна. Първият випуск, който сме приели, в момента са 8-ми клас топлотехника. Нямаме никакъв проблем, защото русенските фирми се отзоваха. Ние сме сключили с 4 фирми договор, за да могат учениците в много малък обем да бъдат във всяка фирма. Това е изключително важно, тъй като в 11-ти клас им предстои провеждане на практика в реални условия, осигуряване на ефективно участие в процеса, не само да се обучават, но и да следят и да се включват в дейности по ремонт на климатична и хладилна техника. Нека в края на нашия разговор да чуем вашето празнично послание към всички бивши, настоящи учители и възпитаници в гимназията по повод 100 години от основаването на училището. Първо бих се обърнала към учениците. Действително 100 годишнина е повод и за равносметка, но трябва и да се гордеем все пак, че са ученици, възпитаници на тази гимназия. Аз бих им пожелала да имат търпението, да имат настойчивостта, да имат желанието за овладяване на знания, които да им помогнат да се реализират в живота. На всички мои колеги пожелавам да запазят дразновението си, да се стремят не само да учат, но и да дават частица от себе си във всеки един ученик. И аз ви благодаря, че бяхте наш гост. Желаем бъдещи успехи на вас, на вашите колеги и на възпитаниците на гимназията, разбира се. Благодаря. Със следващия репортаж ще гостуваме на регионалната библиотека Любен Каравелов в Руса, където над 100 деца учат и се забавляват с малки роботи. Главната цел е учениците да навлязат в света на програмирането по интересен за тях начин. Роботите имат интерактивни сензори, чрез които наподобяват човешкото поведение. Мия е второкласничка от Средното училище за европейски езици Свети Константин Кирил Философ. Това е първата и среща с малките роботи, но тя вече показва завидни умения. Много са хубави и забавни, смешни. Аз гледам фирмите роботи, които спасяват хора. Роботчетата са дружелюбни и забавни. Могат да се ръкуват, да възпроизвеждат звуци, да танцуват и ритат топка. Нашите роботи са малко по-различни от останалите. Те са с доста интуитивен дизайн. Имат много сензори, които го правят уникален и доста прилича като хората. Сензори за цветовете да разпознава, обектите, нали, като човека да не се блъсне. Всъщност това е иновативно обучение, което въвежда децата в света на програмирането. Инициативата е на сдружение в света на иновациите. Сега искам да ви демонстрираме една от задачките, която ще бъде част от нашето обучение. Децата трябва да го обучат да разпознава самите цветове и да знае, че на зелено може да пресече. На жълтия цвят трябва внимателно да се огледа и ако тогава е свободно, тогава може да пресече през пътя, а на червеният свят, т.е. трябва да знае, че не трябва да пресича. Благодарение на 5 робота от този вид се създава открита, иновативна, експериментална площадка, където децата ще могат да сглобят и програмират свой робот, работейки в екип.
това поредно обучение в библиотеката е част от нашите инициативи да привлечем децата тук на място сред книгите, сред интересните интерактивни технологии, които имаме, за да учат и да се запознават с новите неща по интересен начин. Децата показват голям интерес към роботиката, но за съжаление малко училища имат възможност да провеждат такива занимания. Ето защо част от идеята е да се изработят видео уроци, които да се качат в интерактивна онлайн платформа. Те ще са достъпни за всички учители и деца. Следващите минути от предаването ни са за любителите на птиците. От древни времена човекът е развил специално отношение към совите. Те са умни и символизират мъдрост и житейски опит. В различните култури дори са натоварени с магически сили. Но и в обикновения живот крилатият хищник е не по-малко интересен, отколкото в книгите. Вижте! Здравейте и добре дошли отново в Екомузей с аквариум в Русе. Днес ще ви разкажа за една от най-популярните сови, които се срещат в България. А именно домашната кукумявка. Тази малка птичка, която виждате до мен, е совичката, която можете да видите навсякъде, във всички населени места. Включително и в града, включително на село, дори и на места, които не са урбанизирани или места, на които не живеят хора. Тя предпочита да живее в гори, в смесени гори, качва се на високо в планините до 2300 метра над морска височина, където си е доста студено. Интересното при совичката, при кукумявката, а и при всичките сови е, че те летят абсолютно безшумно. Ако покрай нас мине една сова, в случая кукумявка, ние ако не я видим, няма да я чуем. Това е така, защото нейното оперение е много специфично. Различно е от оперението на другите видове птици, които познаваме. Техните пера са пухкави, много нежни и не създават никакво съпротивление с въздуха и не излъчват звук. Освен това, тялото на тази сова е покрито от основата на човката до ногтите с пера. Това е също, за да не се получава съпротивление между нейните крайници и въздуха, за да бъде абсолютно безшумна. Защо е необходимо тази сова да бъде толкова безшумна, да може да лети като съвременен боен самолет, който да не може да бъде засечен от нищото, което се плаши от нея. Защото нощно време, когато лувува или привечерно време, всички животни, които тя евентуално ще храни, са под огромно напрежение да не ги хване нещо, да не станат жертва на някой хищник. И се ослушват, постоянно се ослушват дали няма да чуят звук, опасен звук, специфичен и неясен от някъде. И ако чуят нещо такова, мишлетата, например, не си задават въпроса, това може ли да е или какво? Не, те веднага бягат и се крият. Затова така е еволюирала совата и тази кукумявка, че стига до мишлето, без то дори да разбере, че към него се приближава нищо. Като казахме мишлето, става ясно, че совите всъщност и кукумявката в случая се хранят най-често с гризачи и то от тези мъничките гризачи. Например, домашната мишка е много любима нейна храна. Тези животни изяждат храната си цяла. Представете си тази малка кукумявчица, която е в порядъка на няма и 20 см, хваща мишка и тази мишка не е накъсва на малки парченца, а е гълта цялата. Различните народи вменяват на совите, че и на кукумявката, различни качества. Някои ги наричат совите умни птици. Или птиците професори, защото физиономията им е много особена. Както виждате, тя е закръглена и покрай очите имат едни такива ореоли, които изглеждат като очила. И в древния свят и в съвременния свят хората с очила по принцип се смятат за по-знаещите хора. Така е и с животните и хората са казали, о, щом това животно изглежда така, значи сигурно е много умно. И в приказките може да чуете как всички в гората отиват да се съветват с бухала. Ако ви е станал интересен светът на птиците, бъдете с нас и следващия път. До скоро!
Завършваме предаването с още любопитни факти, но този път за дъгата. Тя е природен феномен, около който винаги е имало различни вярвания и тълкувания. Още древните римляни са считали дъгата за дело на бога на слънцето, а индианските племена са смятали, че тя е мост между живота и смъртта. И днес съществуват многобройни теории, които приписват на това природно явление най-различни мистични свойства. Цветовете, образуващи дъгата, не са само основните седем, които човешкото око вижда. Тя се състои от пълния спектър на всички нюанси, дори тези, които ние не виждаме. Действителната форма на дъгата е пълен кръг, а не само полукръг, както ние виждаме. Наситеността на цветовете зависи от големината на дъждовните капки, в които се отразява слънчевата светлина. Интересен факт е, че всеки от нас вижда дъгата по свой собствен начин. Тъй като светлината се отразява в дъждовните капки, в зависимост от ъгъла на наблюдателя, дъгата изглежда различно. Ако видим дъга, знаем, че слънцето трябва да е зад нас, а дъжда пред нас. До дъгата не може да се стигне, понеже като се опитваме да я доближим, се променя и това, което виждаме, тъй като капките са разпръснати навсякъде из атмосферата. Много култури са смятали, че дъгата е мост между рая и земния свят. Тъй като става въпрос за едно от най-красивите природни явления, дъгата е станала символ на надежда, спокойствие и хармония. Дори европейците са вярвали, че ако мъж мине под дъгата, ще стане жена и обратно. Последователността на цветовете на дъгата отговаря на последователността на цветовете, излъчвани от човешкото тяло. Като се започне от първата чакра, която е червена, през оранжевата, жълтата, зелената, светло и тъмно синята, та до седмата, короната, лилавата. С това се разделяме. Повторение на предаването можете да гледате днес от 17 часа и 15 минути в програмата на БНТ2. До нови срещи!